Благодаря, уважаеми господин председател. Уважаеми дами и господа народни представители! Най-лошото нещо за един парламент е да загърби отговорния подход, разумния подход към третирането на законодателната материя и да се впусне под влиянието на емоции, на мометни обществени нагласи и под тяхното влияние да пристъпи към реформиране на трайно установени правни институти и правни принципи, залегнали и в българската Конституция, и в законодателството ни. Не е тайна, че тази законодателна инициатива, която обсъждаме в момента, е вследствие на тези събития, които станаха обект на предходната точка, а именно действията на колегите Волен Сидеров и Десислав Чуколов. Но аз се обръщам към всички колеги народни представители с следната молба. Тези случаи са прецеденти в нашата история и в историята на казусите, по които Народното събрание се е произнасяло въобще по свалянето на имунитет на народни представители. Тези казуси са сравнително от такова естество, което не представлява някаква особена правна сложност. Обвинения за хулиганство, обвинения за принуда, първо, не представляват правна и фактическа сложност и второ, но от друга страна пък те възбуждат огромна обществена реакция, на която станахме свидетели в случая. Но по принцип, знаете много добре, че почти всички досегашни казуси, свързани с искане на имунитет на народни представители, са свързани с далеч по-сложни състави на Наказателния кодекс, които изискват наистина задълбочена подготовка от страна на прокуратурата, преди да поиска свалянето на имунитета. И естествено, ако народният представител не се откаже сам от своя имунитет, едно много по-задълбочено проучване от страна на съответната временна анкетна комисия, която се създава по този случай. Ето затова е измислен този забранителен срок, както каза колегата Кирилов, охладителен срок, в който да защити институцията Народно събрание от емоциите на момента, на деня, на вечерта, на нощта, а да има възможността да подходи при трезв, хладен ум, с достатъчно време за подготовка, проучване на съответното искане. И затова се обръщам наистина с апел: нека да загърбим конкретните казуси. Те са прецедент, но аз не знам дали скоро ние ще имаме подобни казуси. И затова нека да видим по принцип, какво е основанието, какъв е генезиса на института имунитет, какви са основанията той въобще да бъде създаден в правната доктрина и в правната традиция на европейските държави. Той съществува и в Европейския парламент. И там наистина процедурите са доста сериозни и далеч не бързи, както на нас в момента ни се предлага да ги направим в България. И аз не виждам каква е разликата, какво ще спечели от това Народното събрание или обвинението, прокуратурата, ако съкратим един срок с няколко дена. Какво ще спечели от гледна точка на разкриване на обективната истина, от гледна точка на това да се докаже дадено престъпление? Напротив, съкращаването на този срок създава основания и за опасение, че именно Народното събрание ще бъде подложено именно на подобен натиск от страна на обществено мнение, на медии и така нататък, по казуси, по които
Евентуално след това ще се окаже, че нещата може би не са били такива. Знаете, има случаи, в които обвиненията остават недоказани. И последното нещо, от което се нуждае Народното събрание, е да бъде пришпорвано при взимането на подобни решения. Затова ние от Движението за права и свободи ще се въздържим да подкрепим това предложение за промяна в Правилника, защото то ни се струва необосновано и излишно с оглед на правната традиция, характеристиките на правния институт, наречен парламентарен имунитет, и реалните потребности за неговото запазване, неговото спазване като защита срещу опити за неправомерно влияние и натиск върху работата на парламентариста. Благодаря. Благодаря Ви. Реплика?